От собственик на водеща дигитална агенция, той се превръща в производител на офроуд каравани. За резките завои и иновативните решения говорим с Людмила Спарухов. Добър ден! Здравейте, добър ден! Не знам откъде да започнем по-напред, признавам си. Може би първо с терминологията да въведем и зрителите какво означава офроуд каравана. Ами офроуд каравана е, представете си, една стандартна каравана, но направена за силно пресечен терен. Например, какъв? Планински? Точно така. Основно планински, както е един така наречения джип, нали, в България. Да. Високопроходим автомобил. Офроуд караваната е каравана, която се закача за джипа и можете да отидете на място, където другите каравани не могат да стигнат. Това е основната разлика. Точно така. Чисто функционално. А визуално и технически с какво превъзхожда братовчетките си? Ами, когато започнах да създавам идеята, концепцията за караваната, първо аз мислех по какъв начин моята каравана да се отличава от останалите неща. Като нали, маркетолог, знам, че моя продукт трябва по някакъв начин да бие конкурентния продукт. Дали с цена, дали с визия, дали с технология, трябва да има нещо, което наистина е по-по-най, както се казва. За късмет и трите неща се опитах, нали, се опитах да ги направя и се получи това, което, нали, го имаме към момента. На този етап е чисто прототипна идеята. Нали, в момента работя по изграждането на цялостната вече продуктова линия, така, ако мога така да кажа, защото да направиш производство на каравана, това е като да направиш производство на автомобил. Нали, не е лесно, не е евтино. Ние виждаме в момента така примерни снимки на начина, по който трябва да изглежда, и много логично, нали, тя изглежда малка. Всъщност тази каравана не може да бъде с размери на стандартна или някой от най-големите модели, нали така? Ами и да, и не. Този тип каравани, специално модела, на който аз съм се спрял, са едно ново течение, което от последните 3-4 години в световен мащаб казват се tier drop или square drop. Нали, има две наименования. Конкретния случай моята е square drop, защото е по-квадратна. Нали, tier drop е пак със същата големина, но тя има по-ретро изразени черти. Да. И всъщност тази каравана, вътрешния размер, той е 2,20 на 1,60 м. Това си представете, аз, нали, за да го обясна по най-лесния начин, хората да го разберат най-лесно, си представете една спалня на колела. Да. Защото буквално то е една спалня на колела. Влизаш вътре и само можеш да легнеш, да почиваш, да спиш и така нататък. Това за какъв, към кои потребители е насочено? Повечето, може би, от хората, за които се сещам, които биха били фенове, в момента за тази цел използват палатки. Точно така. Това са хора, които обичат да ходят на палатка. Основната група, нали, прочитайки анализи, които са от Съединените американски щати, основният потребител на консуматор на този тип продукт, това са така наречените милениуми. Нали, хора, които са между 20 и 35-40 години. Хора, които живеят в големите градове, хора, които са на някаква по-висока средна заплата, и хора, които имат забързан начин на живот, и хора, които обичат технологиите. Имали ли сте до момента комуникация с такива точно представители на градския живот и какво е тяхното мнение за това, което предстои? Огромна позитивност във всеки един, когато започна да му разказвам за проекта. Ясно е какви са предимствата пред другите каравани. Другите просто не могат да стигнат до местата, до които тази. Да. Пред палатката обаче какво е предимството? Защото аз веднага ще ви кажа. Взимаш едно чувалче спално, едно по-голямо с палатка, мяташ ги в багажника и отиваш където поискаш. Точно така. Но с тази каравана в конкретика разполагате с кухня, разполагате с туалетна, разполагате с баня, с всички онези нали, екстри, които палатката, нали, ги няма. Разполагате с възглавници, одеяла, обувки, каквото се сетите. Нали, абсолютен комфорт. Разполагате с Wi-Fi, където е възможно, разбира се, където има покритие. Разполагате караваната изцяло смарт. Нещата вътре са направени по начин, по който, нали, съвременният тинейджър, нека така го наречеме, е свикнал по цял ден да прави, да е в социалните мрежи. И всъщност той ще е някъде високо в планината с телефонът си и ще се радва на живота. Идеята е изцяло ваша ли?
Идеята за конкретно за този тип каравана? Да. Не. Това е течение, което, както казах, е от няколко години в САЩ. И то набира огромна популярност. Мога да дам пример. 2020-2021 година глобалния пазар за каравани в цял свят се изчислява на 62 милиарда долара. За тази година, 2022, пазар е вече 69 милиарда долара. Дават го до 2026 година пазара да надхвърли 100 милиарда. Тоест, как си го обяснявате този интерес? COVID помогна много. Защото когато си с каравана, ти се изолираш от околните. И много хора започнаха да търсят именно почивки, където не се срещат с хора, именно заради... Поне аз така си го обяснявам. Нали? Защото при моя тип каравана, тя е офроуд. Ти отиваш на места, където другите ги няма. Аз лично съм човек, който се занимавам с офроуд от дълги години, карам офроуд мотори и знам какво е да се качиш с един офроуд мотор на някой връх и да си сам с птиците отстрани и да не чуваш нищо, само тишина. Как решихте изобщо, как ви дойде идеята точно с това да се занимавате, да произвеждате? Ами, производството ми винаги ми била на страст. Аз от много години винаги идеи са ме бръскали в главата за всевъзможни неща за производство. И като маркетолог аз нямам проблем да създам един бизнес, да създам историята за него, да създам как да изглежда. Нали, цялостната концепция. Добре, това е всичко... Защо точно каравана? Лично, нали... Това веднага много лесно ви отговоря на въпроса. Защото, когато ни затвориха първия път, ужаса на жена ми беше къде ще почиваме. Да. И аз си казах, спокойно ще измисля нещо и след един час аз си казах, ще купим една каравана. Много просто. Нали, това е. В смисъл, веднага намерих решение. Но след това се замислих, с тази каравана аз стигам до края на пътя. А след това и си казах, тази каравана, тя трябва да е офроуд, защото аз съм офроуд маняк. И започнах всъщност, виха, той има ли такива каравани въобще? И започнах да правя един ресърч. И всъщност видях, и буквално за няколко месеци, аз вече бях направил цялостната концепция, едно планиране, бюджетно планиране, колко би струвало, защото аз познавам изцяло познавам архитектурата на един автомобил, на една каравана, на един камион, знам какви системи им трябват, знам с какви части им трябват, знам откъде да ги закупа тези неща, нали? И всъщност, буквално след... Значи март месец ни затвориха, април мисля, че беше 2020 година. Аз септември месец вече получих лиценз за производство на каравани. И наистина... Добре, разбрах пътя на идеята, вдъхновението, катализатора, да. Свободната ниша в пазара. Не разбирам обаче защо сте си зарязал добре работещия бизнес, за да се прехвърлите на нещо ново, непознато и позволете ми да кажа доста рисково. Ами, мога да кажа, че се уморих се от маркетинга като цяло. Просто не се чувствах комфортно, не се чувствах в кожата си. Въпреки, нали, комуникацията с клиенти, запознанството с нови хора, нали, мога да кажа, че е добре подплатена, но просто нямах това душевно спокойствие. И винаги съм искал да се занимавам с производство, защото реално най-големият марш печалба, нали, е в производството. Да. Тоест ти създаваш продукта, особено когато е уникален продукт, ти му казваш каква да му е цената. Ти казваш, ще се продава на тази цена. А мога да кажа, че в караваните, нали, има така едно доста разтъгливо понятие в марш печалба. Има, да. Да. Но да кажа, че тя компанията не е специализира само в каравани. Това са и ремаркета, специализирани ремаркета. Защото лиценза ми позволява да произвеждам освен каравани, позволява ми да произвеждам всякакъв тип ремаркета. Дали са за мотори, дали са за лодки, дали са за състезателни автомобили, дали са за камиони, дали са противопожарни. Абсолютно всякакъв тип. Аз вече имам един голям списък, който съм направил за концепции, които чакат своя момент да ги покажа. Но в момента фокус е караваната. Пожелавам ви много успех. Благодаря. Понякога най-смелите решения в живота се оказват най-правилни, със сигурност на България. Да, но са правилни и времето ще покаже. Децата, харесват ли този начин на живота? Винаги.
те ме подкрепят на 100%. Днес е много интересен ден, уважаеми зрители, биткоини, каравани, все нови интересни неща. Благодаря още веднъж, пожелавам успех, а ние ще се видим отново утре, когато ще говорим за измамни схеми, с обещания за бързо забогатяване, децата пред екраните и новите книги на Цвета Бресничка. Както и внимание, предизвикателствата, които Деси Жаблянова е приготвила на актрисата Йоана Изабела Варпанова. До утре!